Каквото е това Раилово? Ние не се избиваме. А как да това не се е, това е дело на Сталин. Дело на Сталин, който изпрати свои хора тук да арестуват без да напитам. А тогава не сте били никаква власт, друга Раилово? Вие сте били едни марионетки. Никаква марионетка не сме били ние. Ние това го преживяхме тежко. Другаря Димитър... Хем го преживявахте тежко, хем седяхте на власт. Защо не напуснахте? Как така ще напуснем? За тази власт ние сме се борили. Дали сме с хиляди хора жертва. Как така ще напуснем? Ние трябваше да преживеем и това, което стана. И аз ви казах, тежко го преживяхме ние. А можехме ли да не го преживеем? Не можехме. Защо? Защото вие не знаете каква обстановка беше създал Сталин. Какво? Ужасно. А другаря Димитров? Другаря Димитров също го преживя тежко. А той не можеше ли да се противопостави? Ми както виждаш, не може да се противопостави. С Сталина се тогава никой не е сваджал. Димитров е онай герой из Лайпцига, ovaj, potpuno se držao povučeno, zbunjeno, da ne kažem uplašeno.